Аз пак ще го правя, ще изведем децата на разходка. Къде се разхождате? Когато можем да отделим целия уикенд, на селската къща в едно близичко село до София. И се разхождаме, като косим трева, седим неща. Политиката променя хората. Промени ли се Кристиян? Вие го... Няма да кажете лоша дума за него, той е ваше мъж. Промени ли се като човек? Политиката променя хората. Да, мога да кажа, че започна да се цени повече свободното време. Започна да бъде по... как да го кажа? Истинско присъствието му, когато има свободно време. Така че когато ние сме заедно в къщи, той е на 100% там и на 100% се занимава с децата. Интересно ми е, защото съм го изпитвал на гърба си, как реагирате вие, близките му и деца? Да, децата са малки още, но вие по-конкретно или пък вашите роднини, на хулите, на критиките, на негативните черните кампании, за всички политици ги има. Ами, на гадните публикации в жълти преси. То със всичко се свиква. В началото да кажем, че ни беше по-тежко и обидно, сега вече дори ми е забавно. Така че всяка събота купувам всички жълти вестничета, в които по някой път излизат такива неща. А какво образованието? Ти знаеш какво образованието на Кристиян? Аз не знам. Не, но каква е новото образование? Да. Ами международни отношения гимназия след това, и също така макроекономика. Той взе две специалности като магистър. Вашето е по-добро. Така, мисля. Той е докторант все още, отчислен с право за защита. Има шанс да ме настигне. Доктор по економика, но той е магистър, нали? Маркетинг, да. Политиката е по-добрата част от семейство. Аз кога ти разправям? Да каниме съпруги, какво каниш ти политици тук? Писнат. Не, аз да не се обаждам, че съм прост бакалавър, нали? Аз съм тук. Ти си по-ниско от мен. Аз съм магистър. Моля. Да, така е. Ами, какво, как да завършим разговор? Не, на мен ми стана много интересно. Приятно. Надявам се тази рубрика да продължи. Ти възнамеряваш ли да караш още и съпруги? Да, аз ти казвам, те наистина са по-интересни от политиците. Много интересно да погледнем този поглед. А нямате много време заедно. Как успявате? Колко време сте заедно с Кристиян? Мисля, че колкото всяко нормално българско семейство, защото след колко години? Колко години? Ами вече е 11, 2000-та година всъщност. Пътувате, търчете. Останала ли любовта? Още има ли... Тръпката. Так му заради това имам тръпка, защото ние нямаме време да си умръзнем. Там аз имам бебе на 8 месеца. Любовта е там. Абсолютно. Да, благодаря ви много. Благодаря за това гостуване. Вие останете с Мия Сантова, за да научите повече за психологията на моладжиите. Бъдете с Факторът Кошуков отново в следващата събота, точно 9.